Добър вечер на 28 септември, четвъртък. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. Отмениха бедственото положение в община Малко Търново след поройните дъждове. Каква е ситуацията към момента? Здравният министър подкрепи ръководството на Пирогов и поиска промени в регламентите за здравно обслужване. Обир на инкасо автомобил. Каква е задигнатата сума и колко са извършителите? Подробностите от МВР след малко в новините. Отменено е частичното бедствено положение в община Малко Търново. Пътищата в района са в много тежко състояние, но са проходими. Предстои оценка на щетите по сградите в засегнатите от дъждовете села, обясни общинският кмет Илиян Янчев. Пътят Ахтопол-Синеморец при устието на река Велека остава затворен за движение. В момента оттам могат да преминават само високопроходими автомобили. Синеморец и Резово останаха недостъпни заради прелялата река Велека, която заля моста при Синеморец. Сапьорска група от Бургас е била в готовност да извърши контролиран взрив при косата на река Велека заради затлачване при устието. От областната администрация уточниха, че това не се е наложило, тъй като нивото на водата е започнало да спада. Реката придойде в сряда следобед, като наводни дворове и къщи в няколко села от община Малко Търново. Здравният министър Николай Петров подкрепя действията на ръководството на Пирогов и решението за уволнение на целия дежурен екип в спешния кабинет 126 на 16 септември, когато в болницата е докаран пациент на 74 години в критично състояние, но медиците не са го приели за лечение. В момента текат проверки на Здравното министерство за този и за още един случай с починал пациент. Най-късно в понеделник се очаква да излязат резултатите от проверките на Здравното министерство в Пирогов във връзка с инцидентите, свързани с лечебното заведение, съобщи здравният министър професор Николай Петров във Враца. При единия случай мъж почина, след като не му беше оказана навременна помощ, а при другия лекари отказаха да излязат на 40 метра от болницата, за да помогнат на мъж, пострадал при катастрофа. Текат проверките, резултатите ги очаквам в най-добрия случай в петък по обяд. В крайен случай понеделно. Става дума за две проверки. Едната, която беше за пациента, който на булеварда беше претърпял инцидент и не се беше оказал екип да му помогне. И втората, която касае случая на госпожа Добрева, мисля, че се казваше. Аз разговарях дори по телефона вчера с директора на Пирогов. Той ми каза какви мерки възнамерява да предприеме. Аз го подкрепих. Така трябва да се действа. Здравният министър допълни, че подкрепят действията на ръководството на Пирогов и заяви, че предстоят промени в регламентите за здравно обслужване. Професор Петров смята още, че трябва да се спазва досегашната практика спешният пациент да се приема в най-близката болница. Отново ще актуализираме тази заповед на друг мой предшественик министър, че спешният пациент се води в най-близкото лечебно заведение. Но няма да спрем до тук, а ще продължим малко по-нататък. В лечебното заведение пациента остава и ако той не е профилен, ще трябва лечебното заведение да има грижата да го предислоцира към друго лечебно заведение, където профилът би бил по-добър. Здравният министър ще разпореди също да бъдат предприети мерки за улесняване на близките на пациенти, починали в болницата. Зачестяват случаите на нападение над полицаи и това отчетоха от Министерството на вътрешните работи на редовния месечен брифинг на ведомството. За първото полугодие посегателствата над униформени служители са 176. Повече за тревожната статистика от репортера ни Християна Стефанова. Нападенията над служители на МВР се увеличават. Това обяви министърът на вътрешните работи Валентин Радев. Статистиката, която буди притеснение, отчита близо 30% повече физическа сила, упражнена върху полицаите от началото на тази година спрямо предходната. 2016-та инцидентите са 284, в сравнение с същия цялата година, 2015-та година, те са 196, приблизително на половина. За първото 6 месече на 2017 година инцидентите са 176 броя, което сравнено с същия период 2016 година има ръст около 27%.
Най-много случаи на посегателства срещу униформени служители има в Бургас, Плевен и Хасково. Вътрешният министър беше категоричен, че ще предприеме всички необходими мерки за ограничаване на агресията, включително и чрез допълнително обучение на полицаите по самоотбрана. Този процес с посегателство на полицаи, на служители, които изпълняват служебните си задължения, не важи само за полицията, но особено за полицията. Поради тая тенденция ни притеснява, ще направим необходимото. Аз казах, че трябва в две посоки. Първо да предупредим гражданството и го прави в момента. Това не е добра практика. Виждате, посягат и на лекари, на учители и така нататък. Тя е обща тенденция, едва ли не. Но нашето задължение и това, което ние можем да направим, е да обучим, да акцентираме на полицаите точно как да използват включително оръжие, когато се самоотбраняват. Или други помощни средства. Или други без средства. Къде е границата? Много е важно за нас тази граница да бъде ясна не само на нашите служители, но на първо място, и това е наше задължение да го направим за тях, а след това да бъде обяснено и чрез вас, разбира се, на гражданство. Да е ясно докъде са правомощите. Относно декларацията на синдиката на пожарникарите Огнеборец, в която те сигнализират за предстоящо закриване на пожарни участъци в страната, Радев подчерта, че този проблем стои нерешен вече 2 години и обясни, че е разпоредил пожарникарите да прегрупират силите си, така че там, където е отчетена по-малка нужда от служители, те да бъдат пренасочвани в други населени места. Маскирани и въоръжени мъже нападнаха и обраха инкасо автомобил в столичния квартал Овча купел 2 в сряда вечерта, малко преди 23 часа. При нападението няма пострадали, но е упражнена физическа сила върху двамата охранители, вследствие на което те са получили контузни рани. Пристигналите на място лекарски екипи са оказали първа помощ, но не са били приети за лечение в болница. Обирджиите са нападнали охранителите в момент, когато са пренасели чувалите с пари от инкасо автомобила в центъра. Те са били въоръжени по непотвърдена информация с автомат Калашников. Нападнатият инкасо център е собственост на една от големите охранителни фирми у нас. В района на грабежа има училище и жилищни сгради. Заместник главният секретар на Министерството на вътрешните работи Георги Арабаджиев намекна, че има пропуски в охраната на инкасо автомобила. По закон той трябва да се охранява от 3 души, а не от 2, както е в случая. Грабеж е извършен от 3 неизвестни към настоящия момент лица, които са ползвали тъмен, високопроходим автомобил. Лицата са носили дългоцевно оръжие, не са го използвали. За да сломят съпротивата на служителите на инкасовата фирма, са използвали физическа сила. В резултат на тази физическа сила са нанесли контузни рани върху охранителите и в същото време служители на инкасовата фирма. Охранителите са прегледани, освидетелствани са в Център за спешна медицинска помощ и са освободени по тяхно желание. Сумата, която е отнета, е в порядъка между 300 и 400 хиляди лева. Колегите след получаване на сигнала са реагирали адекватно, предприели са необходимите заградителни мероприятия, предприели са оперативно-издирвателни действия, процесуално-следствени действия, които продължават и към настоящият момент. Премиерът Бойко Борисов е разговарял по телефона с албанския си колега Еди Рама, съобщиха от преслужбата на Министерския съвет. Българската държава настоява да бъдат гарантирани правата на нашето малцинство в Албания в съответствие с международните правни норми, е заявил Борисов. Поводът за разговора е готвеният от албанското правителство проекто закон за защита на малцинствата. Българският премиер е получил уверение от своя албански колега, че проекто законът все още е в процес на подготовка. Еди Рама е поел ангажимент, че Албания няма да наруши интересите на българското малцинство. Евродепутатите от различни държави и политически партии подготвят писмо до парламента на Албания, в което призовават българското национално малцинство в Албания
да бъде признато. Парламентът на Албания сега работи върху проект на закон за защита на националните малцинства, според който има гръцко, македонско, влашко, ромско, египетско, черногорско, босненско и сръбско малцинство, но не и българско. В писмото евродепутатите припомнят, че има и доклад на Европейския парламент, в който се призовава да бъдат гарантирани правата на етническите българи в районите на Преспа, Голубърдо и Гора. Евродепутатът Андрей Ковачев е член на Комисията по външни работи на Европейския парламент и обяви, че очаква албанският проект на закон да бъде отменен и Албания да признае българското етническо малцинство. Проектът закона за националните малцинства в Албания в момента се дискутира в албанския парламент. Има резолюция на Европейския парламент, призоваваща Албания да признае историческото българско етническо малцинство в Албания. Имаме общите усилия на българските власти за това да призовеме и призоваваме заедно албанските власти и албанския парламент да включи и българското малцинство в проекто закона. И разбира се, нашата общност в Албания, в историческите места Мала Преспа, Голубърдо и Гора, са изпратили петиция до албанския парламент, така че очаквам от Албания да признае българското етническо малцинство в тази страна. БСП за пореден път внесе предложение за закриване на комисията по досиетата. Социалистите разкритикуваха и номинацията на ГЕРБ за председателското място, тази на депутата Антон Тодоров. В пленарната зала обаче никой не се изказа в подкрепа на искането на БСП. Освен ГЕРБ, от ДПС също се обявиха против закриването на комисията. Депутатът от ГЕРБ Антон Тодоров е номиниран за председател на комисията по досиетата на мястото на досегашният и ръководител Евтим Костадинов. Това потвърди пред телевизия Европа самият Тодоров. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов обяви от трибуната на парламента, че ГЕРБ твърдо подкрепят кандидатурата на Антон Тодоров и няма да я оттеглят. От БСП разкритикуваха номинацията и за пореден път внесоха предложение комисията да бъде закрита, но никой не се изказа в тяхна подкрепа. След всяко едно изказване на Антон Тодоров в пленарна зала, винаги има дебати. Защото ние не приемаме езика на омразата. Скандалите са постоянни. Даже дебат е конструктивна дума. По-скоро е насаждане на омраза и на скандали. Това е. Но това е техният избор. Очаквайте, то вече се изливат по рой от поми и по моя адрес. Трябва да знае, че ако досега са се подигравали и са дискредитирали политици, с мен този номер няма да мине. Нито съм приватизирал, нито съм крал, нито съм пренасял марки и долари през българо-югославската граница в края на 90-те години, нито съм си купил мол в Благоевград, нито имам спа хотел в Кюстендил. Ще ги смачкам с силата на доказателствата и на истината, която е зад мен. За нас тази комисия по досета е изчерпана. Стига вече сме говорили за разделение в обществото. Стига сме се делили на тези, какви са били преди 89-та година и след 89-та година. В крайна сметка вижда, че има млади хора, които се интересуват за бъдещето. За нас разговорът е за бъдещето, а не за миналото. На брифинг в Народното събрание от ДПС се противопоставиха на предложението на социалистите да се закрие комисията по досиетата и изразиха готовност да излязат със своя номинация за председателското място. Явно, колеги, ние не познаваме най-новата ни история. Или някой от нас, а може би някой не искаме да познаваме историята, а за следващите поколения тази история би трябвало да се познава. Явно тази комисия има много работа още да върши, за да се запознаем с най-новата ни история с комунистическия режим в България. Мандатът на сегашната комисия изтече през май, а кандидатурите за нов председател и състав трябва да бъдат внесени до 4 октомври в парламента. На специална пресконференция от ДПС поискаха оставката на Красимир Велчев от ГЕРБ в качеството му на председател на комисията по правата на човека в парламента. Те го обвиниха в ксенофобия и че насажда езика на омразата. Повод за това било поведението на Велчев относно предложението на Движението за права и свободи за компенсация на репресирани лица, които са пострадали от комунизма и без да са лежали в затворите. Самият Велчев каза, че би се оттеглил от поста
само ако от собствената му партия поискат това. Председателят на ДПС Мустафа Карадая поиска оставката на Красимир Велчев от ГЕРБ като председател на Комисията по вероисповеданията и правата на човека. От Движението за права и свободи обвиняват Велчев, че е използвал езика на омразата при обсъжданията на закона, който те се опитаха да прокарат миналата седмица за защита на репресираните от комунизма. Велчев е категоричен, че това е опит от страна на ДПС да въздейства върху електората си. Неговите изявления са ксенофобски, насаждат омраза, разделение и противопоставяне в обществото. Предложението в този законопроект беше и касае само ранените по време на мирни протести, по време на комунистическия режим. Поредната акция на ДПС да втвърдяват електората си. И явно, че в последните месеци на въпроси там в региона от техните гласоподаватели какво правят за тях, те на 6 месеца внасят един и същи законопроект. Въпросът не е в материалната страна, а става въпрос за морален акт и хуманно отношение към пострадалите хора, които, отстоявайки правата си, докараха демокрацията в България. Че законопроекта искат хора пострадали да получат веднъж еднократно обезщетение и втори път да получат и добавка към пенсията си. Забележете, че не само те, но и техните наследници. И аз тогава казах, ние помниме времето, когато имаше активни борци и те, и тяхните деца бяха облагодетелствани и финансово, и с други привилегии. И не съм съгласен, тъй като самите тези хора, които са пострадали тогава, те са протестирали срещу точно тази система. И ние сега искаме да я върнем. Красимир Велчев обяви, че е готов да се оттегли от поста единствено, ако от ГЕРБ поискат това. Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Доналд Тръмп представи дългоочакваната реформа в данъчната система. Какви ответни мерки предприе Турция след референдума за независимост на иракски Кюрдистан? Турция ще спре полетите до градовете Ербил и Сюлеймания в иракски Кюрдистан от 17 часа българско време в петък. Мярката е в отговор на проведения по-рано тази седмица референдум за независимост на северния иракски регион. Новината беше съобщена от световните агенции, които се позоваха на съобщение на турското консулство в Ербил. Него пише също, че се извършва работа по увеличаване на капацитета на полетите до петък. Близо 93% от гласувалите в допитването на 25 септември подкрепиха независимостта на автономния район от Багдад. Това показаха официалните данни, публикувани от изборната комисия в региона. Допитването обаче остро се оспорва от Турция, Съединените щати и правителството в Ирак. Ден след референдума турският президент Реджеп Ердоган заплаши кюрдите с глад, ако не се откажат от идеята си за собствена държава. Нови протести и стачки заляха Каталуния 3 дни преди референдума за независимост, който централното правителство се опитва по всякакъв начин да предотврати. Студенти блокираха университета в Барселона в подкрепа на отделянето от Испания, докато няколко стотин пожарникари също се включиха в протестна демонстрация. Испанското правителство заяви, че полицията трябва да поеме контрола върху кабините за гласуване, за да попречи на гласуването. Студенти в Барселона започнаха двудневна стачка, а университетът им остана затворен в протест срещу мерките на централното правителство за спиране на референдума за независимост на Каталуния, насрочен на 1 октомври. Докато едни раздават листовки на информационен пункт край висшето училище, други лагеруват вътре в сградата за обиколени от плакати в подкрепа на вота. Студентите смятат, че каталунските граждани имат законното право да гласуват на плебисцита. Вярваме, че има основни права, които трябва да защитим. Не можем да толерираме репресиите при никакви обстоятелства. Не можем да позволим на държавата да ни се меси по този начин. Нашата кауза е независимостта. Трябва да я защитим.
Надявам се, че ще постигнем нещо голямо, включвайки се в това движение за подкрепа на независимостта. Много медии използват думи на омраза към нас. Около 200 пожарникари също се включиха в демонстрация в подкрепа на забранения от Централното правителство референдум. Конституционният съд на Испания разпореди референдумът да бъде спрян, но сепаратистското правителство на Каталуния е твърдо решено да го проведе. Раздорът между регионалните власти и Централното правителство в Мадрид потопи Испания в една от най-големите политически кризи в последните десетилетия. Ако вотът все пак се състои, най-вероятно лагерът на привържениците на независимостта ще победи, тъй като около 40% от каталунците, подкрепящи отделянето, се очаква да гласуват, докато мнозинството от противниците му смята да не гласува. Испанското правителство заяви, че полицията трябва да поеме контрола върху кабините за гласуване, за да попречи на вота. Великобритания смята, че е постигнат сериозен напредък в преговорите за Брексит, докато Евросъюза е на мнение, че има все още много работа. В Брюксел преговарящите на двете страни Дейвид Дейвис за Обединеното кралство и Мишел Барние за Евросъюза дадоха различна оценка на четвъртия кръг разговори. Според Дейвис, по въпросите за правата на гражданите, позициите са били сближени, но по въпроса за тълкуване на европейското право, различията остават. Европейския съюз и Лондон се разминаха в оценката си за постигнатия напредък в четвъртия кръг от преговорите за Брекзит. Главният британски преговарящ Дейвид Дейвис каза, че е направена решителна стъпка напред, докато главният преговарящ на Европейския съюз Мишел Барние оцени напредъка като недостатъчен. Великобритания иска да бъде най-силният партньор и съюзник на Европейския съюз. По повечето въпроси, свързани с правата на гражданите, позициите са сближени. Основният въпрос за гражданските права след напускането на Великобритания остава, не би трябвало думата да има съдът на Европейския съюз. Още нямаме споразумение по механизма за тълкуване на европейското право. Попитан дали Великобритания предвижда да въведе визи за граждани на Европейския съюз, например българи, румънци и поляци, Дейвис посочи, че неговата страна ще има занапред свободата да преценява самостоятелно миграционната си политика. Това не означава, че гражданите на Евросъюза няма да могат да посещават Великобритания или да работят в нашата страна, добави той. Мишел Барние бе лаконичен относно постигнатите резултати, като отново пожела ответната страна да внесе повече яснота по спорните въпроси. Успяхме да постигнем яснота по някои въпроси, по други остава още работа. Не се споразумяхме за ролята на Съда на Европейския съюз в спазването на договореностите. Великобритания за сега не е изчислила задълженията си към бюджета на Съюза, проистичащи от членството и в него. За нас решението е да се изпълнят всички поети ангажименти. Още не сме постигнали достатъчен напредък. Барние още веднъж подчерта, че първо трябва да се изчистят спорните въпроси, като правата на гражданите и финансовите задължения, преди да се пристъпи към дискусии за преходен период при развода на Обединеното кралство със Съюза. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп представи най-голямата по думите му данъчна реформа от над 3 десетилетия в страната. Тя включва намаляване на данъците за повечето американци, но веднага навлече критики на държавния глава, че облагодетелства богатите и големите компании и може да прибави трилиони долари към бюджетния дефицит. Американският президент Доналд Тръмп представи дългоочакваната реформа в данъчната система, предвиждаща намаляването на корпоративния данък от 35 на 20%. Това е следващата голяма промяна, която републиканците ще опитат да прокарат след фиаското на плановете им за отмяна на здравната реформа на Барак Обама. Икономиката на нашата страна не може да се разтовари както би искала, ако драматично не реформираме остарелия, сложен и изключително тежък данъчен кодекс. Той е реликва, но ние ще го променим. Трябва да станем конкурентоспособни на другите държави. Сегашната данъчна система представлява колосална бариера, която пречи на голямото ни икономическо завръщане. Но ние ще я премахнем и ще създадем справедлива данъчна система, каквато нашите граждани наистина заслужават. Президентът заяви, че последното му предложение за корпоративния данък е ставка от 20%, макар че по-рано обещаваше тя да бъде 15%. Според Тръмп, промените ще върнат много американски компании обратно в Съединените щати, където ще работят за американската икономика и ще създават работни места.
Рамката включва нашият изричен ангажимент, че данъчната реформа ще защити домакинствата с ниски и средни доходи, а не богатите американци. Могат да ме наричат както искат, но това няма да промени нищо. Върша правилните неща и те не са добри за мен. Повярвайте ми. Реформата предвижда още и намаляването на най-високите ставки на данъците за доходите на физическите лица. Стъпките намаляват от 7 на 3, 12, 25 и 35%. В момента най-високата данъчна ставка за физическите лица е 39,6% и тя е за доходи над 418 000 долара годишно. Най-ниската ставка сега е 10%. Намаляват се и данъците върху скъпите имоти. Въпреки това Доналд Тръмп бе категоричен, че промяната няма да бъде от полза единствено за богатите. Президентът призова демократите да подкрепят промяната, макар че заявките им още от сега са против идеите на администрацията му. Според тях намаляването на данъците ще увеличи бюджетния дефицит. Представителите на Съединените щати, Канада и Мексико заявиха, че е постигнат сериозен напредък в преговорите за Северноамериканското споразумение за свободна търговия нафта, но признаха, че остава още много работа до приключване на процеса до края на годината. В Отава се проведе и поредния кръг разговори с участие на министъра на външните работи на Канада Кристия Фриланд, търговския представител на Съединените щати Робърт Лайтхайзер и министъра на икономиката на Мексико Илдефонсо Гайардо. Лайтхайзер коментира, че остава огромно количество работа, включително някои много трудни и спорни въпроси. Гайардо от своя страна каза, че преговарящите страни ще се изправят пред сериозни предизвикателства в следващия кръг във Вашингтон в периода 15-16 октомври. Съединените щати, Канада, Мексико бързат да завършат преговорите за ревизиране на 23-годишното Северноамериканско споразумение за свободна търговия, макар че търговски експерти определят крайния срок за невъзможен за постигане. Това не е всичко, което още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Общината в Стара Загора намери решение по казуса Бедечка. Какво предвижда новият план? Почина легендарният създател на списание Playboy Хю Хефнер. Строителството на скоростната отсечка от главния път Е-79 Ботевград Мездра трябва да стартира през 2019 година. Това каза при посещението си във Враца министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Според него само по този начин ще се промени икономическата ситуация и могат да се очакват реални инвестиции в северозападния регион. Проблемът с преминаването по главен път Е-79 между Мездра и Ботевград до няколко години няма да съществува. Изграждането на скорост на 4-лентова отсечка, която да отпуши трафика на тежкотоварни автомобили към ферибот Оряхово и Дунав мост 2, ще стартира още до края на мандата на правителството, каза при посещението си във Враца регионалният министър Николай Нанков. В момента е като отчуждителните процедури, знаете, за да имаме представен план, имаме технически проект, така че в края на годината възлагаме инженеринг, работно проектиране и строителство. Според Нанков, единствено обжалването на обществените поръчки може да създаде известни затруднения, но по предварителни разчети, реално строителството трябва да започне през 2019 година. Нанков коментира и готовността за предстоящия зимен сезон. С добро качество, с необходимите материали, техника, да се справим и този зимен сезон, да на зимата не е като миналата. Според регионалния министър, по-важното обаче е да има кой да поддържа пътищата през следващата зима на 2018 година, тъй като изтичат 4-годишните договори на фирмите. Октомври, краят ноември месец ще стартираме с обществените поръчки за нови 4-годишни договори за текущ ремонт и поддръжка, да не стане така, че до година 2018 тогава да не завари зимата без подписани договори, без изпълнители заради обжалванията и да схванем тогава пък за главата. Министър Николай Нанков открива Враца ремонтирания участък от главен път Е-79 на територията на града и даде старт на цялостната рехабилитация на пътя Враца-Леденика, който е от изключително значение за развитието на туризма в региона.
международните превозвачи да останат извън промените, предвидени от Еврокомисията в директивата за командировани работници. Това е позицията, която ще заеме България по отношение на пакета за автомобилния транспорт, предложен от Брюксел. Законодателните изменения, засягащи конкретно транспортните работници, ще доведат до разделение между страните членки на Европейския съюз, смятат от Транспортното министерство. Социалните права на превозвачите от страни членки на Европейския съюз да не бъдат променени с новите текстове, готвени от Европейската комисия по директивата за командировани работници. За това ще настоява Транспортното министерство по отношение на пакета за автомобилния транспорт, предложен от Европейската комисия. Той предвижда разпоредби, забраняващи на международните водачи да ползват редовната си седмична почивка на превозното средство и задължително връщане на шофьорите в държавите им на всеки 3 седмици. Освен това, те включват заплащане на минимална часова ставка на приемащата страна членка след изтичане на определен период от време. Позицията е изключително чувствителна, тъй като нашия автомобилен транспорт, говоря за международния автомобилен транспорт, е изключително силен, активен и взема една много голяма част от превозите, които се извършват на територията на цяла Европа. Ние имаме позиция, тя е, че международните автомобилни превозвачи, по-точно шофьорите, трябва да бъдат изключени от този пакет, защото са изключително мобилни и за тях не може да се говори, както се говори за един обикновен работник, който работи на строеж, или за човек, който работи в болница, т.е. българин. И затова нашата подкрепа е на това, което искат българските превозвачи. Имаме група единомишленици, държави, аз споменах кои са, Полша изключително активна, Румъния, Унгария, Литва, Латвия, Чехия частично, но преговорите са много трудни. Позицията си по темата България изрази още по време на посещението на френския президент Емануел Макрон у нас. Тогава премиерът Бойко Борисов подчерта, че транспортният сектор трябва да бъде изключен от исканите промени от френския държавен глава в директивата за командировани работници, именно поради спецификата на тяхната дейност. Заместник министърът на транспорта Ангел Попов коментира и възможността за изграждане на нов мост на река Дунав между България и Румъния, която ще се проучва от двете държави. Това е, сами разбирате, изключително предизвикателство. Трети мост на Дунава, бъдете сигурни, че потока така ще бъде облегчен, че това, което в момента се коментира, определен часове на денонощията, където транспортни преводни средства, по-точно автомобили за международен транспорт, има скупчване на едно и на Русе, т.е. на Русе и на Видин, това нещо ще бъде избегнато. Едно такова съоръжение ще бъде изключително важно за България и още за потока от Близки изток, който се очаква да се увеличава многократно. На правителствено заседание в сряда беше одобрен меморандум между София и Букурещ като основа за водене на разговори в тази посока, а подкрепа за осъществяването на проекта има и от местните и регионални власти на България и Румъния. След дълги оспорвани дебати, столичните общински съветници решиха скоростта в центъра на София ще бъде ограничена до 30 км в час. Ограничението няма да обхваща самите булеварди, а само малките улици в района. Разширява се и пешеходната зона. От началото на март до година по булевардът пред Съдебната палата ще се движат само колите на градския транспорт. До две седмици влиза в сила ограничение от 30 км в час за шофиране в малките централни улици в София. Въвежда се така наречената успокоена зона между булевардите Христо Ботев и Васил Левски и улиците Алабин и Леге, в където ще бъдат изградени и велоалеи. Обособени ленти за велосипеди ще бъдат изградени и по булевардите Овча купел и Монтевидео. Не считам, че въвеждането на тази зона ще промени драстично трафика в центъра на града. Просто ще има един регламент, който да помогне за санкциониране при евентуални нарушения. Решението на общинските съветници е част от стратегията за подобряване на качеството на въздуха в града. Това каре, в което се говори за успокоена зона, никой не се движи със 140 км в час. Нали, нормалната скорост там, предвид и задръстванията, които се получават, е 10, 15, 20, 30 км в час. Никой не се движи със скорост 140 или 100 км в час, за да говорим за намаляване на скоростта. Той няма и как да се развие тази скорост. Представете си по улица Легех, някой със 140. Или по улица Позитано, или по улица Княз Борис. Размяна на остри реплики предизвика въвеждането на две нови пешеходни зони. Общинските съветници одобриха удължаване на пешеходната зона по булевард Витоша до Света Неделя в участъка между улица Лабин и булевард Александър Стамбулийски. Другата пешеходна зона е на улица Георг Вашингтон между улица Пиротска и улица Трапезица. Целта ни е трафика на автомобили в центъра на града да бъде минимален.
т.е. хората да бъдат обезкуражени да използват личния си автомобил, за да достигнат до центъра на града. Точно това е и част от политиката за увеличаване на пешеходните пространства, за увеличаване на велоалейка. И двете приети предложения бяха направени от заместник кмета по транспорта Евгений Крусев. Той бе критикуван от опозицията заради кратките доклади. Хубаво да изпратят господин Крусев на едно обучение за това как се правят доклади и как се аргументират. Този доклад реално беше просто една стъпка към изпълнение на общата цел, която всички са гласували. Пешеходните зони ще бъдат обособени в началото на март 2018 година. Площад Света Неделя пък ще бъде изцяло реконструиран след конкурс. Компромисно решение за съдбата на Бедечка постанови Общинският съвет в Стара Загора. Част от него ще бъде застроена, а другата остава природен парк. Спорът за съдбата на въпросните терени тече от години, като противопоставя собствениците, които искат да строят, и неформалната група Запазете Бедечка с желанието им да останат зелени площи. Дългогодишният казус Бедечка в Стара Загора, дали теренът да бъде парк или квартал, намери решение. С 38 за, 6 против и 3 въздържали се, Общинският съвет прие предложение на Общинската администрация, внесено от кмета Живко Тодоров. Според него, около 100 декара ще бъдат застроени, около 200 декара ще останат парково пространство. В тях също попадат частни терени и общината ще предложи на собствениците замяна с равностойни парцели. Така че спасяваме истинската територия на парка и по този начин защитаваме интереса на града. Надявам се със собствениците през следващите месеци да имаме добър диалог и да успеем да разрешим и техния проблем с възможността те да реализират някакви свои намерения на други терени. Според собствениците на земи в Бедечка, които попадат в определената зона за парк, с решението на Общинския съвет се нарушава Конституцията и те ще продължат да търсят правата си. Да, последно ли няма се отчаяваме, до тук сме ги търсили, продължаваме да ги търсим. В момента вървят дела в Върховния съд и сега общо взето ни връщат към мъртва точка нулева и почваме от начало. Неудовлетворени от решението на Общинския съвет са и защитниците на Бедечка, които настояват за максимално запазване на зелената площ. Не съм доволна, но изборът тежи на тях, не на нас. Нашия избор винаги е бил парк и зелени площи. И еднакво отношение към абсолютно всички. Да не са ощетени по някакъв начин малките автентичните наследници там в този парк. През последните години площ от около 300 декара в регулацията на Стара Загора е оставена да запустява заради неуредените правни спорове. Очакванията са, че решението на Общинския съвет е добър компромис, който да не натовари излишно финансово жителите на общината. Британските авиационни власти предупредиха, че санкции грозят въздушния превозвач Ryanair заради десетките хиляди отменени полети. Управлението на гражданската авиация на Великобритания смята, че ирландската компания не е предоставила достоверна информация на своите клиенти и ги е подвела. Великобритания заплаши с сериозни санкции нискотарифния превозвач Ryanair, след като от компанията обявиха още отменени полети през зимния период, включително до и за България. Според британските власти, от компанията не предоставят достоверна информация на клиентите си и ги подвеждат. Управлението за гражданска авиация на Великобритания заяви, че е започнало проверка на действията на превозвача. Първа стъпка към съдебно дело. Ryanair погрешно твърди, че не е нужно да пренасочва пътниците към конкурентни авиопревозвачи, твърди още регулаторът. Превозвачът анулира в сряда 18 000 полета през зимата, което засяга около 400 000 пасажери. Компанията обясни това решение с намаляването на авиопарка си на 25 самолета. Няма да се изпълняват 34 маршрута. Сред тях са полети от София до Кастелон, Меминген, Пиза, Стокхолм и Венеция. По други маршрути ще има намаление на полетите, например от Брюксел за София. По-рано през септември Ryanair отмени по 50 полета на ден до края на октомври, което също засегна около 400 000 пътници.
На 91 годишна възраст почина основателят на списание Playboy Хю Хефнер. Новината потвърдиха от компанията му, като заявиха, че той е починал от естествена смърт в дома си. Той ще липсва на много хора, но най-вече на семейството си, заяви синът на Хефнер Купър. Той отдаде дължимото на баща си, определяйки го като адвокат на свободното слово, гражданските права и сексуалната свобода. Хефнер започва да издава култовото списание през 1953 година, като то става най-продаваното в света с около 7 милиона копия на месец. Твърди се, че Хефнер основава списанието с 600 долара и още 1000 долара взети назаем от майка му. Първата двойна страница белег на месечното списание е била с Мерлин Монро. Върхът на тази империя бе достигнат през 70-те години на миналия век с тематични телевизионни предавания, джаз фестивали и множество клубове, в които сервитьорките носеха заешки уши и опашки. През последните години Playboy имаше финансови затруднения, дори опита да се откаже от снимките на чисто голи модели, но читателите продължиха да си купуват списанието и да го четат. Италианският моден бранд Dolce & Gabbana винаги изненадва публиката с нещо ново и оригинално. Този път на седмицата на модата в Милано двамата дизайнери показаха шоу на кралиците на сърцата в черен сатен, комбинирано с пищни и разточителни дрехи с зеленчукови щампи и мотиви. Вижте подбрани моменти от ревюто с марка D&G. Италианският дует Dolce & Gabbana изкара на подиума кралици на сърцата, облечени в черно, с рози в косите. Това бе доминиращия мотив в новата пролетно-лятна колекция висша мода на двамата майстори на иглата и конеца, показана в Милано. Моделите дефилираха във всякакви цветове, форми и материи. Американката Хейли Болдуин, най-сексапилната жена на планетата, се разходи по подиума в черен прозрачен корсет и развяваща се пола в същия цветови нюанс. След черната серия последваха далеч по-цветни десени и кройки, носещи отличителните черти на бранда – изобилие от дантели, скъпоценни камъни, цветя, паети, златисти бродерии, препратки към Сицилия и нейните традиции и култура. Темата за кралиците на сърцата се смени с пищни дрехи и аксесуари, с зеленчукови принтове или форми. Имаше грахови и зелеви щампи, морковени диадеми и блестящи обици под формата на пътладжани. Простотата бе възнаградена на финала на шоуто, когато всички модели излязоха обратно на подиума под черно бельо. Посланието бе простичко – любовта е над всички притежания. Американската аерокосмическа агенция НАСА показа апарата Parker Solar Probe, чиято мисия е да докосне Слънцето. Космическият кораб се подготвя за безпрецедентно потапяне в атмосферата на Слънцето, като изпитанията се правят в лаборатория в Мериленд. Ще спуснем Parker в короната на Слънцето, която крие много загадки, които объркват учените от десетилетия. Обясниха от екипа. Апаратът е проектиран да оцелее при екстремно високи температури от порядъка на близо 1400 градуса по Целзий. Данните, които изпрати на Земята, ще изминат по обратния път разстояние от 140 милиона километра и вероятно ще помогнат на учените да обяснят защо външният слой на атмосферата на звездата Короната е по-горещ от неговата повърхност. Старши треньорът на Байер Мюнхен Карло Анчелоти беше уволнен. Решението е било взето на извънредна среща на ръководството след тежката загуба с 0-3 от Пари Сен Жермен в Шампионската лига. Карло Анчелоти официално вече не е треньор на Байер Мюнхен. На проведената извънредна среща на шефовете на клуба с италианския специалист се е стигнал до това решение. Тимът временно ще бъде воден от досегашният му асистент Вили Саньол, който ще бъде начало на баварците в двубоя с Херта през уикенда. Загубата на Байерн от Пари Сен Жермен с 0-3, която е най-тежката за отбора в груповата фаза на Шампионската лига от 21 години, се оказа решаващ фактор за съдбата на именития специалист. Тя бе предшествана от петъчното равенство с Волсбург 2-2. В началото на месеца пък баварците загубиха с 0-2 от Хофенхайм и в момента заемат непривидно
бичето за тях трето място във временното класиране на Бундеслигата. Италианецът напуска след 60 мача начело на Байерн, в които записа 42 победи, 9 равенства и 9 загуби. Под негово ръководство тимът спечели една шампионска титла и две суперкупи на Германия. Разбира се, веднага започнаха се споменават различни имена на евентуалния заместник на Анчелоти, като най-спряганите са тези на бившия треньор на Борусия Дортмунд Томас Тухел, Юлиан Нагелсман, който в момента води Хофенхайм, както и менеджерът на Ливърпул Юрген Клоп. Програмата на телевизия Европа продължава с прогнозата за времето. Аз ви желая приятна вечер.